Идеята дойде през есента на миналата година, 2012 година, когато като новоназначен командир на 61-а бригада, по време на опознавателните срещи с целия личен състав, аз им предложих тази моя идея да бъде построен православен храм, Параклис, в района на бригадата и единодушно целия личен състав бях подкрепен, като се спряхме и да избереме кое име, и тъй като беше деня на Свети Мина, 11 ноември, това спонтанно име се наложи, така да се каже, на Параклиса, но виждате, че като реализация на тази идея отнема, за жалост, много често доста голям период от време. Преди 7 месеца се обсъди и се взе като решение. След 7 месеца аз съм щастлив, че днес направихме първа копка или положихме основния камък на Параклиса бъдеще. И сега предстои най-трудната част да съберем необходимите финансови средства, да закупим материалите и да започнем самото изграждане. Моята идея, желание по-точно, е за празника на бригадата, 2 октомври, да бъде осветен и открит Параклис. Кой е проектанта и кой проектира и откъде ще се набира средства? Проектанта е господин Атанас Коджабов от град Смолян. Искам да изкажа благодарността не само моя, а и на целия личен състав на бригадата за жеста, който той направи, архитект Коджабов, с Параклиса. Естествено, че той трябва да бъде съобразен и с църковния канон. Той е съобразен, одобрен от митрополит Николай, така че има от гледна точка на Българската православна църква разрешение да се строи в този вид Параклиса. А средствата изцяло са събирани доброволни средства, набирани от личния състав ще бъдат набрани средствата, кой сколкото може да отдели от насъщния си залък колегите военнослужащи, но и очаквам тук от бизнесмени, от общините Карлово, Сопот, Казанлък, Павел баня, патриоти, родолюбиви граждани, представители на частния бизнес, всеки с каквото може да подпомогне във вид на материални средства, тъй като са необходими строителни материали за изграждането на Параклис. Иначе като експерти, като строители, бригадата разполагаме с достатъчни брой квалифицирани кадри. Ще има ли крипта и към нея? Не, крипта няма да има, поради естеството на терена, където ще бъде построен, но тук на терена, огледално разположен, ще има музей. Тоест сграда почти с размера на Параклиса, малко по-голяма, където ще бъде развърната музейна експозиция за историята на военните формирования в гарнизон Карлово и 61-а бригада, като приемник на 3 бивши формирования.